Здравей! Това е медитация за свързване с вътрешният ти аз. Настани се удобно, можеш да си вземеш и одеялце. Отпусни ръце до тялото, нека ръцете и краката да бъдат изправени. Затвори нежно очи. Вдишай през носа и издишай през устата. Вдишай през носа и издишай през устата. Вдишваш през носа и на издишване си представи, че си на една красива зелена поляна. Усещаш как вятъра нежно подухва косите ти. И в далечината виждаш едно момиче, което пее и гласа й като струна се лее, придружено с красиви извивки на тялото. Нежната девойка привлича вниманието ти и ти тръгваш към нея. Но гледката е замъглена от надвисналите облаци. Въпреки всичко, ти продължаваш да вървиш към нея и я приближаваш. Вече сте една пред друга и ти разпознаваш лицето й. Но между вас все още е мъгливо. Поздрави я. Погледни в очите й и виж дълбочината на душата й. Виж колко е чиста и кристална. Усети нейната невинност и искреност. И сега й кажи: прости ми. Прости ми, че те забравих. Бях прекалено заета с други неща. Бях прекалено заета с материални придобивки. Егото замъгли моето съзнание и постоянно ми казваше какво да правя и ми даваше задача след задача. Аз изпълнявах всичко. Но имаше моменти, в които бях унила, тъжна и самотна. Чак сега разбирам защо. Защото бях забравила за теб. Бях потиснала гласа ти, вторачена да търся щастието. Сега разбирам, че моето щастие си ти. И в този момент виждаш как всичко между вас става кристално ясно и слънцето с усмивка изгрява.
Погледни пак в очите на прелесната девойка. Виж дрехите, с които е облечена. Какви накити има? Как са застанали косите й? И изречи: за мен най-важното момиче на света си ти. Моля те, ела с мен и аз ти обещавам, че за всяко нещо първо ще се допитвам до теб, до моята душа, до висшия ми аз, и знам, че всяко действие, което ще предприема, ще бъде защото го искам и това ще ме направи най-щастливата жена на света. Попитай девойката, иска ли да дойде с теб. Протегни ръце и хвани нейните. Погледни я и кимни с глава, за да й дадеш знак, че си готова да се съединиш с нея. Усети как влиза в тялото ти под формата на светлинка и си намира уютно място в гърдите ти. Сложи ръце на гърдите си. Докосни тази светлинка и знай, че това е твоята душа. Благодари й, че е с теб, и й обещай, че от тук насетне ще я чуваш и ще изпълняваш всички нейни желания. В този момент придобиваш вътрешна сила, автентичност, увереност, уникалност и харизма. Погледни се сякаш в огледало и виж как свети лицето ти. А в очите ти блещукът искри. Тялото ти е изпълнено с пълнота и в същото време лекота. Запомни този облик и това усещане, защото това си ти и когато си готова, нежно размърдай пръстите на ръцете и краката и се върни тук и сега. За по-голяма ефективност прави медитацията в продължение на 108 дни.